И здравейте хора, днес ще ви покажа една сграда. По принцип тук седи мой приятел, той вече влезна. Но аз не трябваше да снимам. И така. Ето първо тук. Има доста бутилки помежду другото. Така че сега тук има и мазе принципно. Първо се качиме нагоре, после мазето. Тук се включвам да ви кажа да бъдете много внимателни като ходите по такива места, понеже може да бъде доста опасно. Сега ще видим мазето. Ето го мазето. Ако казал, че е страшно. Мазето си е буквално напълно празно. Те това е. И не знам хора, принципно намерихме един изоставен блок тук, близо до Видин. Е това помежду другото. Ние сме тиши с колелетата. Реално, ако искате още такива видеа и да посетиме и блока, се абонирайте, харесайте това видео и пишете в коментарите какво да е следващото място. И чао!